нас червеното знаме роди. Градската потребителна кооперация Искра, град Нови Искър, откри днес след реконструкция Суперкоп в квартал Александър Бойков. В магазина можете да намерите богат асортимент хранителни стоки, безалкохолни напитки, перилни препарати, домашни потреби, електроуреди, осветителни тела, древна железария. Към Суперкопа има магазин за плодове и зеленчуци и магазин за риба и рибни консерви. Работното време е от 8 до 12 и от 16.30 до 20 часа. Почивен ден е неделя, а в понеделник работното време е от 15 часа. До Суперкопа можете да отидете с автобуси номера 26, 27 и 29, които тръгват от последната спирка на трамваи 11 и 12 на квартал Илиен. Леле, майко! И днес ние сме тук, хиляди, за да дадем на тези хора кураж и надежда. Няма да предадем тези хора. Истинската причина е съществуването на паралелната държава. Онази държава, в която малцина богатеят незаконно и безнаказано на гърба на народа си. Онази държава, в която този, който се труди, не получава заслуженото, а се дава път на онези, които крадат. Ние, българските социалисти, ще направим всичко по силите си, за да ти помогнем да имаш контрол над живота си, за да получиш това, което заслужаваш, заради труда си, заради таланта си и заради качествата си. Тук като джунгла е някаква джунгла.